Се притесняваш? Сефтето сега, сефте. Течо? Да. Ще ми снимеш като се отморда сега? Ще да снимам, ама не знам дали ще се види. Айде дай, опа! Сега снимам нещо, какво снимам? Аре бе! Изтласкваш нагоре! Те, че снимаш! Снимам! Жива ли си? Не! Айде на реванша! Айде на мелето! Не. Майчето! Да, майчето, дръж! Защо ти му да измокиш това, ама може да го махне? Се потапаш с мене! Айде, Лорка, лапай! Дай! Едно вече пиема, чака, чука, елате тука. Кой повига, кой почука? Бате Варо и бате Гошо пак са тука. Ама са цър, ама са пър! Спокойно си му! Дай! Това по дъжда се случва, разбираш ли? Така ще и без вас ти широко. Оп! Дай! Дай! Аре сега би на дансинга! Опа, дай Яна, дай, върти! Айде! Дай! Плескай! The gangster! Хайде, църкват, мано! Не искам. Айде, снимай. Жица, брат ми! Става, аз не искам. Так, и си готова. Кръстник или кръстница имаш ли си? Кръстница, ела тук, бе. Почваме? Да. Нали няма се притесняваш? Аз ще хвана, трябва да пада, ще хвана. Има кой да хване. Ще ми трябваш ли при падане? Не. Добре. Викай, свиркай там, да спирам.
Пресни грех до смърти, помилуй нас, Свети Боже, скръв до смърти, помилуй нас, слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги, по беззаконие наша. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? И пак се връщаме. Съчетаваш се с Христа. Кръсно се съчетаваш. Съчетаваш се с Христа. Тук дъщеря така. Кръщава се Боже. Амин. Ти хареса. Кръстница, разпъни кърбута, бе, душички. Абе, взя да кръстница. Майя, видя ли, че не е страшно? Нищо не каза. Казах да. Ти се кръста, ти се уми, ти се посвети, ти се мир. Кажи да или не, да знам да ти кажа в смисъл, какво трябва да правиш на това. Аз съм може да ти го кажа, да ще ти... Не, на мен ми стана неловко, но... Що? Но я самата искам да кажа, невинни сме до доказване на противното. Мислих да не го правя, бас.